е малко и горивото се, се изпарява още. И детонира вътре в цилиндър. Ей, да, так само една секунда. Не, че забравих да, да снимам това. А си параметрите на... Да, снимам гамото часовника, за да не ги пиша, а ти си ги пиша после. Да, да, да. Така е ресурса на мотора и на самолета за... То, това е по-скоро, нали, за двигателя. За двигателя, да. На аероплана е, нали, практически вечно. А той ходи ли на преглед, за колкото разбрах от Стоян? Ходи. Ама в Гевия ходят, не, в, не навънка там, където е. Защото това е под 650 кг, тук ще ходят. Ами това е реално е 525, ама аз го, аз го регистрирах в Италия, като утра е. Аха. Защото беше с испанско, с испанска регистрация. Да. Чакай да му това само на уния. Да му кажа, защото виж, ако си спазваш, нали, ето, човека се обади, абе давай бързо, викаш. Перфектен, да. Киров, Индия, Чарли, 748, каснахме на Марица, много благодаря за цялото ръководство. За момента ще, ще сме на земята, ще тука малко се заоблачи. Добре, окей, мерси много. Айде, чао, чао.